Attention please, women foil pairs are completed. You can check the result on the screen. We will continue the competition on time. Vale.
Yeah!
Да, веб-контрола, ама там където се издава компютъра, една сама са ми, всяколито може да има земята. Да, мисля, че не е нужно да вземете, трябва да е едната. Значи, она е земята. Добре. Аз говоря с Сашо, аз мисля да се купи и да приема, да има две маси, защото така иначе ще дойде, че ще има две хора. Само си от към тази. Thank you.